Случаите на африканска чума при свинете са регистрирани в горско стопанство Преслав и в землището на върбишкото село Сушина, където дружинката на село Овец е отстреляла диви прасета, две от които дават положителни проби за АЧС. Другото огнище е в района на държавния ловностопански район Пътлейна. Там при проведена лов също има отстреляни диви прасета, едно от които дава положителна проба за АЧС. От регионалната дирекция по горите в Шумен е издадена заповед, с която се ограничава достъпът до горските територии около огнищата за срок от 30 дни. И двете огнища са далеч от всякакви пътища, по които се движат туристи. Там се извършва единствено горско-стопански дейности, добив на дървесина и ловно-стопански дейности. Случаи на африканска чума при свинете бяха установени при отстреляни диви прасета край Венец и Каолиновското село Синивир преди месец. Преди това мъртви диви прасета отново бяха открити във Върбишко.